Alkış gelsin bana. Sağ olun. Alkışlar çok seveyim. Zorluktan dayanayım sizi. Dedikler o zaman. Gel dedikler. Zorluklar çabuk. Евро? 89 компанията, но 80 евро. Тук компанията 60 евро. Слава Сундар, Варо Сундар. Как? Лапка малко. Жица, жица, златната жица. Моя певеца. Шумечко. Да, да. Бомбичка.
Сто евро и двух может обратно. Сало сум варосу. Кто чека кайда? Айде, айде. И пристрел обратно. Да я жив и здрав. Моля? Komşu parası. Mete de Berkan'dan 50 euro gelin sağ olsun. Bir güzel köçek gelsin adamlara. Alifere Mıstam'dan da 40 euro gelin sağ olsun. Sonuncuktan geleyim. 40 euro sağ olsun var olsun. Ahmet Tepe'den geliyor 30 euro. Sağ olsun, bol olsun. Bir güzel köçek gelsin. Bütün hepsini. Metin. İsmail Hanife'den 30 euro sağ olsun, var olsun. Sade. 50 euro sade. Sağ olsun, var olsun. Braşko. Affedeceğim. Affedeceğim hadi. Braşko'dan 50 euro senin. Bir de köçek spesiyel oldu Braşko. Thank you.
50 евро гели на школа, али меден сау сурбан олсун. Япсындар мы? Дыра ол эпсини. Рыжден эшиподан 30 евро. Сау сурбан олсун. Аскова жанаамдан, Нигардан 70 евро. Сау сурбан олсун. Дышку параллельно. Бир гюзель кочек шипо. Abla gel de. Kaynacım gelsin de. Süleyman'dan 50. Spesial o.
Thank you.
Миша Хала, Кадердет, Саусон Варосон. Зоркала, Эролдан, Юзгеру Дели, Саусон Варосон. Друг зорой на вас. Кочека, Йорго. Ne oldu? Sen orada gitaristin. Senin kızın bu gitaristi Yorgo. Ne yapıyorsun? Sen gitaristin. Оркестра, без жюро, без жюро дедиме бакмай. Без жюро дедиме бакмай, без жюро дедикар. Дикат, Левро, Попеде, Качек. Thank you.
Павлом Варлом. Еще другие либо, да? Рамбу бесы брать, мой оркестр. Рамбу бесы брать. Деширо, камера джия. Автор, я не был. Элевро. Кочек. Нека да дойде Живко тука.
Живко! Ви готови ли сте? Поклонете, моля! Когда вы языка мама?
300 евро казахме, не сте свършили. На Хасан. Зинеп да дойде тука, моля. Зинеп да дойде тука. Бърдо. Бате Неживко, само с Унар Варосунер, да се живи и здрави! Благодаря, брат! Бех така, сега да подмерам от тези чуки, каза Мария Ти! Нерде и се брак я Ти! Аметен, Елли Юро, Рашите, Очу Зиро, само с Унар Варосунер. Сало, ой, не ема, джене, дърни, да е били. Качек! Thank you.
да е жив и здрав. 200 евро! Кочек! От каката, сестрата, на булката, 100 евро! Кючека китара! Моля? Ади реч! Тук хората много знаят, ето, знаеш, много знаят, ето, хора! Сестрата на булката. Thank you.
Да не жива ли трябва? Други има ли? Няма. Няма. Един специален ковчег за вас. Танц. Тези очи зелени. Дълбоко са години. Не, не ми я. Не, да ми оби. Ще извинявате много. Една жена има заспала тук. Тя спи момента. Момента спи и сега се събужда. Ши буда гаятио, ши догоянио. Дели, яваш чаджите. Яваш ги е тутрано, душме си, яваш. Ама бе се ли, варма да къде е карал на бакиме, да ги озвам ще заради. Е, левро, кърчек. Фанче, бе! Е, браве! Сарто! Ще ви карагам се, браве, ще ви карагам! Наистина. Албанско ги сте питане, албанско. Албанско питане. Bulgaristan'a.
Mm-hmm.